Готово. Така, значи това е другата приманка, която ще демонстрирам. Искам просто да покажа, това е първо образа, като оцветяване по старата технология. Всъщност това е една от първите ми приманки, която съм направил. Формата е така популярна, не е моя разработка, но мисля, че съм успял да направя нещо по-така интересно и различно. Това е дълго 12 см и е близо 65 грама. Виждате каква е разликата вече в визията на приманките. Сега ще ви демонстрирам и как се движи. Двете се движат по абсолютно еднакъв начин. Ето това е спокойно водене. Води се без никакво усилие. Още задът. Може и малко по-бързичко, с паузи. Приманката позволява всякакъв тип игра. Още задът. Сега тук ще се постараем подводен кадър, за да са по-ясни нещата. Може би още един, че нещо май не стана. Готовете накрая, готовете клопки.